Трети фишинг маняци. Ето че и дойде момента, в който пристъпваме към тунинга на лодката, както ви бях казал в предното видео, когато я получихме. Дойдоха всички части необходими за тази операция. Сега ще ви покажем щодоси какво точно смятаме да правим. Така, идеята на цялото нещо е да сложим ето тази седалка, защото по принцип на Хондата седалките са неподвижни, тип котва, така се наричат. Тук се слагат ето така и не мърдат, при което сядаш ти на балона, е така, и кракът ти влиза в седалката и няма никакво място за каране. Това не е удобно. Поради тази причина цялата идея е следната. Взимаме една седалка. Теодоси слага, е това е лентата, сега ще ви кажа и за нея. Взимаме една седалка, като от старите ни лодки колибри. Тя е. Това седалка колибри ли? Седалка за Омега, лодка Омега. Най-голямата, за 4 метровата. Ето е отдолу с движещи стойки за лента. Идеята е следната. Слагаме... Ето е лентата. Това е лентата, която лента се лепи. Ето е момент, само камерата не знам дали я хваща. Ето е лентата за подвижна седалка. Разтваря се. В момента сме го измерили с теодоси, отрязали сме. Ето така се слага лентата. Да, не е най-красивото нещо, но пък важно е да е практично. Не е винаги красотата е най-важна. В България не може да си намерим всичко необходимо, за да стане красота един цвят. Ей, така се слага лентата. Теодоси, стираме, покажи как се слага седалката. Седалката ще я покажем после, като кажем лентата. Да. Сега се лепи лента, ще ви покажем как се лепи за балона. И ето така идва новата седалка, която ще се мести в от тук до тук, се мести в по цялото протежение на лодката. По този начин имаме място. На тази седалка ще монтираме стойки. Стойки за върлици, две от двете страни и стойка за сонар. Отделно от това нещо, пристигнаха и следните неща. Пристигна стойка. Това е на фирмата RailBlazer. Нова Зеландия. Качеството е просто the best. Нищо общо с руско-украинско качество. Няма как да го видите в момента. То трябва да се пипне, да го видиш на живо, да го усетиш, но качеството е брутално на стойката. Това е горната част. Ето я и момент. Ето я и стойката. Основата на тази стойка, тя е доста по-голяма, отколкото украинските. И ще се слага ето по този начин, ето там. Може би тук ще сложи това нещо, не знам как ще го фанем теодоска, честно ти кажа. Малко тегало. А пък колелата. Така, а пък е това са и колелата, които качеството също е, те са от няколко етапа на сглобяване. Всичко е много голямо, много масивно. Самото колело представлява ето това. Гумирано е с грайфер и става нещо много голямо. Ще бъдат монтирани на траница. Пак са на RailBlazer за колелата. Всичко това може да се го купите от нашия уебсайт. Нов уебсайт е първа, който ще става. Работят го хората, момчетата, и става много як. Много як става уебсайта, много яка стока ще има. И така. Ето тук ще бъдат монтирани колела, които пак казвам, качеството на колелата е много, много добро. Едно е да бъде правено в Нова Зеландия, действително в Нова Зеландия, не в някъде Китай и така нататък. Друго е да бъде правено в Запорожието. И така, това е ето теодоси. Сега в момента снимаме процеса на лепене. Вижте, в момента се почиства основата. С кое почистваш теодоси? С ацетон. Почистваме навсякъде, където ще се слага
Ето тази лента се почиства с ацетон. Оттам се ползва лепило, мажи се. За целта ще бъде нужен и сешоар, защото малко трябва да се нагрее, но почваме процеса и ще ви въвеждаме в стъпките. Сега в момента нагряваме лайсната. Щупих химикал на този бус. Дължавам един химикал. След като е намазано, активираме с топлина и хубаво иска да се пропуска и само. Държим постоянно сешоара, иска много хубаво да се нагрее, за да стане много меко. Почиства се, мажем слепило, притискаме, нагряваме и държим 5 минути, поне. Лепилото е Honda, специално за залепене на неща към балона. Готова е. Основата на стойката е залепена. Стана, но искам много нагряване, защото даже се бях притеснил колко е твърдо. Сидеше. Не седеше хубаво по балона, но нагря се, залепихме го и в момента е супер. Иначе и това е основата, има си капаче. Вътре се слага стойката и има лок. Да заключите и да отключите. Няма стигна. В момента, след като залепихме всички неща, щяхме да лепим гумените части, се опитваме да майсторим колелата и сондата. Упражнението е трудно, тъй като, да, ето тук долу сме подприели лодката с гума, за да му освоим двигателя. И това са колелата. В момента пада мерени и чудени как да ги поставим, как да дойде сондата. И имаме някаква идея как да станат нещата. Ето и колелата, между другото, пристигат си вътре с частите. Това нещо тук е гума, не е пластмаса, грайфер. Ето ги. Rail Blazer. Много качествени са. Много са качествени. Пластмасата е... Направо не знам. Много е добре. Пристигат си пълен комплект с... Ето ги! Болтови части. Въпросът е сега, че нашия транец е много дебел. И трябва да отида да купя едни нови подцинковани болтови. Или нераждавейка. И затова в момента само разчертаваме местата. Трябва да отида до... Имаме си тук една специализирана железария. Купувам ги нещата. И така, продължаваме. Мисля, че се получи много добра комбинация. Тези гуми имат много позиции. Абсолютно махащи. Ето ги позициите. Значи има долна е долна. 2, 3, 4, 5, 6, 7 позиции. Има бързо сваляне на е тази цялата част. Това е основата. Е, това е основата. А вътре е цялата част, която също се сглобява от две отделни. И посредством е то штифт, който се отключва от тази страна. Изважда се штифта и е това цялото нещо. Пада. Фактически може да си ги прибирате. Лодката остава само с основата на транеца. Много е добре. Името им е Dinghy Wheels.
на Railblaze. Както казах, това нещо може да се го вземете от нас. Така, днес продължаваме и първо слагаме отворя вратата, че не мога да се мине. Продължаваме с сондата първо. Ей, тук. Така ли ще бъде сондата? Може ли да падне надолу? Я дай да държа. Аха. Ето сондата долу на самата ватер линия, нали така го наричат това? Ето това е под ватер линия. Да, да е малко във водата под ватер линията. И така ще я закачаме. Така. Тук да ми е. Обратния да се... Обратния. Докато ти удоси, слага вече окончателно сондата. Да ви покажа. Всичко е мега здраво станало. Залепено. Седалката вече е сложена. След малко ще я монтираме с стойките, всички видове стойки. Ето и тази стойка. Както ви казах, Railblaze-та. Уникална е фанала. И така. Продължаваме работа. В момента дупчим. Дославяме вече. Колела. Минахме. Айде пробихме си страница. После ще ползваме. Ето тази схема. Тей. Болт. Ето. Идеално и е дълъг, мога фаним и стойка на него. Това са стойката, на друго че е къс. Идеално, тук ще стои металната стойка. Не, получа... на... А на другото късо ще сложим. Късо, късо и тук... Ето, дълго, дълго, късо, късо, нали така? Дълго, дълго... И срещу положените къси. Шием се. Айде, да дупчим пак. Ето по схемата. Де. Задръства, нали? Готови сме. Айде, слагаме колело. Отрязахме стойката и шлайфахме. В момента пробиваме дупката, където да мине камъка за да хванем за болта на колелото. Още малко, още малко. Идеално, батко! Супер! Оп, падна камъка. Те представят дупка. Подсрещаме една болта от колелото и стягаме с камък. Стягаме с камък. Ето го колелото вече. Чудосо, докато аз срязах. Успява го монтира. Всичко е размерено. Искам да видите двигателя. Хода му идва перфектен, сме го изчислили. А, гумите са много маняшки. Много маняшки са гумите. Продължаваме. Та, ето това беше идеята на цялата процедура. Захванахме стойката. Ето е как стана на траница през болтовите на колелата. С по-дълги болтове. Много красиво стана, много читав монтаж. Хитър, без излишни болтове. Ето. Ето и пръчката. Идеално. Идеално стана. Супер. Продължаваме с другото колело и приключваме с колелата.
естествено, винаги трябва да има някакъв кръг. Точно накрая, точно накрая, с Теодоси скъсахме гайката на последния болт на колелото. Е, тука скъсахме гайчетата. Е, тая гайка. Най-долната. И сега отиваме да вземем от един съсед. Дано да има съседа. Да вземем една гайка. Много кофти са скъса. Нещо накриво е станала дупката сигурно. Ама случват се такива работи. Тук много гата и Гошко държи на криво. Държал съм на криво. Гидете ли го? А? Пушач. Сиди и пуши цигари само. Бягай за гайка. Отивам за гайка. Ха-ха, добре, че е съседа Станислав. Отново спасява положението. Между другото, много читав човек. Много ме спасява постоянно на някакви неща. И ми помага да носим. Поздрави, Стънка. Айде, слагай. Намак. Ето и резултата какъв е. Айде, Башко. Айде. Ето. РК-2. РК-2, да. Работна количка. О, супер е. Много според нас. Как е на дърпане? Добре ли? Супер е. Супер е. Големи колилета. Гуми. Маневреност. Е, да не мъкнеш много от двигател сега. Да, да не мъкнеш много от двигател, си я вкараме така на заре. Ето е, новата седалка е поставена с тунинга, стойка. Ей, сега правим на бързо новите стойки за сонар и за върици. Още две правим, на разпробиваме. И смятам, че много добре се получи. Ето е и стойката. Оригинал. Това е иноксова. Титан ли е това? Това е титан. Траба титанева сплав. Теодоси от някъде я намери, уникална е, много трудно се реже и пробива, но я монтирахме много яко. В Русия съм, в Русия съм. Руска ли? Това беше гребло на руска лодка. Гребло на руска лодка. Яхта рад. Наистина много качествена нещо. И това няма ръжда, нали, Теодоси? Никва. Никва ръжда. И това е. Много яко се получи. И заслужаваш си работата. Бая се озорихме два дена по няколко. 3-4 часа се занимаваме, но това е уникално. Не са малки, не са малки гуми. Давай, вкарвай я вътре и правим седалката. Ето е, приятели, в готов вид. Само стойката за чадъра ще сложим на място. Но ето, седалка подвижна, стойка на балон. Втора стойка за втора въдица от моя борт. Въдица за Теодоси. Стойка за сонар. Втора стойка въдица за Теодоси, хваната за болтовите на колелата. Така, ето е от тази страна как изглежда. Мисля, че ето ги колелата. Rail Blazer. Страхотни са. Ето, мисля, че са получили много добро изпълнение и е готова за рибарлък. Нали, Теодоска? Готова е. Ако дава време, след два дена сме на вода с нея, да я пробваме вече. Тотално. Ще имаме ли успех да се втосаме? И така, това е, приятели. Това беше тунинга на новата лодка. Мисля, че се получи добре. Още малко. Има още някои неща, като например чанта на носа ще сложим. Евентуално котва GPS, нали, Теодоси се подсмихва тайно от заре, що знае колко чака. И това е запълнено, ще видим. Живот и здраве, важното е всичко да е наред с нас, оттам нататък. Не забравяйте да се абонирате за канала, не забравяйте да ударите по един палец. Що да ударят един палец, бе? Абе, харесайте видеото, ако искате ударете палец. О, искаш палец? Искам палец. Искам палец. Така че, това е, приятели. Чао и до нови срещи.